Че е царството? На жените! Айде бе, да ми имам шегите. Да, богини. По-точно музи. Две от 9-те музи, дъщери на грамовершица Зевс, покровителки на изкуствата и науката. Ние сме при вас, както сме били винаги в цялата история на човечеството. Тя ме упомена. Муза на трагедията, с трагическа маска и тояга, символ на неизбежното наказание за човек, вършил волята на боговете. И аз, Таня, муза на комедията, с комическа маска Гега. Ние утешаваме И съветваме хората, възпяваме законите на добрите нрави. неотменно сме свързани с хармонията И среда в света. даваме на артистите власт на човешката душа. И просвещаваме хората в истината чрез таинства. Например, чрез таинството на театъра. Въведохме ли в таинството на театъра? Значи таинство. Искате по-голямо? Оля. Чакай да ти кажа. Не, аз. Слушай сега. Вярно ли? Аз не да знаеш. Чакай да ти кажа. Не, аз. Слушай сега. Вярно ли? Аз не да знаеш. Чакай да ти кажа. Не, аз. Вярно ли? Аз не да знаеш. Чакай да ти кажа. Момък, почвай да работиш. Измечи. Прекопай. Наготви. Измечи. Прекопай. Наготви. Измечи. Прекопай! Наготви! О, Боже! Ужасно е! Така е, защото царството е на мъжете. Ако беше женско, Помогни ни, Господи, да им помогнем. ама това мъжко царство наистина е ужасно. Как да го правим? Аз зная, Свети Петре. Ти винаги знаеш, Свети Никола. Как сега да те чуя? Слушай, за да чуеш, Свети Петре. Гледай, за да видиш. Отче наш, ти, който си на небето, за да се свети името и да пребъде твоето царство. Вземи го, Боже, от мъжете и го дай на жените. Дай на жените мъжката сила, Господ, да по Твоя воля да мирят света и да тръгне по Твоите божествени закони за правда, добруване и красота. Давай топата. Не! Нак са, братка! Оле! Махай ли за да, бре!
да е женската. О, не. Да. Майчите. Развивай кой. Сваляй гащите. Така, слагай плаща. Не искам. Не искам. Искаш, не искаш. Разве през трубата. Нямам сила. И аз. Аз пък имам. И аз. Атака! Мъже! Те така си е добре, по-добре, най-добре. И така те. Свети Петре, свършихме едно богоугодно дело. Ти го казва, Свети Никола. Блажен ден, Свети Петре. Дано е блажен, Свети Никола. И така дебрете, ще се готвимете. И копай и плете. И така дебрете. Започвай да работиш. Измети. Прекопай. Наготви. Измети. Прекопай. Наготви. Измени. Прекопай. Наготви. По-бързо, Рано стоянчо подранил, кросна нитка си стъпил, повлекана Стояне! Стоече, бе! Дай ми да пина малко прясна водица. Заповядай. Ех, че ти е сладка. Водицата стоеш. Ще се пина още малко. Ще ти спия целият меди. Изпий го, де. Ще ми се разсърдиш. Няма да се разсърдя. Ами ако мислея, Мислей го, де. на какво с хубаво момченце излива ли с водата? То страшна хубост. Не си знаеш хубостта, Стоенчо. Очите ти черни маслини, мустачките гайтанко пина. Аз те любя, Стоенчо. Подранил, Борис Стоянчо подредил, после грабна метлата, да се не кара мама злата. После грабна метлата, да се не кара мама злата. Гласете си, Стоенчо, сякаш ме клема. Рекох да помета, че мама скоро ще дойде. Стоенчо, мами, попей, попей. Ух, и ви какви сте, момите! Сетите да ви пеем. Че той, ами как? Що сте, Стоенчо? За дете ми казал те. Къде ти казах, че те любя? Стана ли ти хубаво, като ти го казах? Ой, ти каква си морайно! Аз те любя, Стоенчо. Ох! Ти си моето ливе, ти си моята изгора. Да не ми приказваш такива срамни работи. Че веднага ще си да. Няма. Няма се, знай аз. Вие сте такива, момите. Ела при мене, Стоенчо. Нищо. Страх ме. Китката ми, умарайно! Моята изгора, Стоенчо. От деца с нега се заедно. И сме
Ти, какво правиш, бре? Мито, мамо. Метиш ли? Ти друга работа нямаш ли? Че метиш? Мамо, нали ми каза да примета двора? Казала съм ти. Той, метено ли е? Метено е. Той, метено ли е? Метено е. Оной, метено ли е? Метено е, мамо. Метял, само хляба ми ядеш на пусто. Ама, мамо. Че като взема метлата! Метял! Една сватба ще му дръпнем кметице, да се чуе по целия свят. Пък ти да си избереш едно младо, хубаво мъжле, както приляга на кметица. Ами, аз вече си го избрах. Кой? Ваш Стоенчо. Ето ти да си го видя. Стояне? Да, мамо. Стоенчо, поседни. Я кажи, искаш ли да дойдеш при мене, мой къщовнич да станеш? Иска, как да не иска? Ще те оженим за кметицата, бре. Стоенчо. Какъв късмет за него и за мене. Дели си подумайте тук. Аз ще да наредя за до вечера. Мамо. Защо плачеш, Стоенчо? Тъжно ти е за мамите? Или че е радост, че моя пиленце ще станеш? Не зная. Тогава тия сълзи са от радост. Радвай се, пиленце мое. На ръце нищо няма да повдигаш. На меки чушеце ще седиш. Либливи и шекер ще ядеш. От високи чертаци ще гледаш. И заповеди ще раздаваш. Защо бягаш от мене,